Здравейте хора, аз съм Жокера и днес ще играем Impossible Quiz. И нека започваме. What? Не, ще си намаля звука. Съжалявам. Но... не знам. Да, ето. И... колко да са? Останаха между тези двете. Добре, не се получи. Така. Кейно. Да. Shit. Добре. Добре. Съжалявам. И пак. Това знаеш ли го? Да, това го знаеш сега, добре. Чакай, всеки случай. Знаеш си. Така. Аха. The fuck? До никъде няма стигна. Това е дразнещо. Останаха между те. Добре, вече се видя кое е. Тук го беше? Да. Вот. Къде? Чакай. No way. Keep. Къде? Чай, някъде тук да беше. Нали? Ето го. Пак. О, боже. Yes. Truthful. Не мога да го кажа. Око, химикалка, стол, ръкавица и че не. Какво ще стане, ако цъкна начинето? А фак? Click the smiles. И как? Бла. Нещо си. Добре хора, тази част ще стопирам и ще се върна, когато стигна малко натам. И така хора, върнах се и сега виждате до какво се докарах. Знам, че не е това и се запушете ушите.
Аре, стига, бе! Фак. Не, тези части, където ги повтарям отново, ще ги стопирам. И така, хора, минах 13-то. И имам само един живот. Така. What? Сега тук какво трябва да правя? Кон? На английски? Дали хорс на английски? Кон на английски хорс? Какво трябва да направя? Трябва да го напиша. Ето. Сигурно ще го направя само до 20-то. Или не знам. Кажете ми да се нервирам ли още? Трябва ли? Ще продължа. Още малко. Ако сега изгърмя, приключвам тук и... Чао! Това така не... О, вярно, бе! Майко! Така... И... Добре. О, вярно! Майко! И край се. Край. Еми ето... Еми, това е за сега. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре. И... За другия клип ми оставете отдолу в коментарите каква игра искате да играя от тази. Малко по-добра от тази. Защото не мисля, че тази е много добра. Аз бях Жокера и до скоро.